Байерн не спира с автоголовете по отношение на бъдещите си трансферни мишени. Преди обаче да навлезем повече по темата, молим да ни последваш. Само така със сигурност няма да изпускаш още интересни анализи, както и точни предвиждания на мачове. Байерн губи пътя си на трансферния пазар. Цяло лято се въртя около Ник Волтемаде, в крайна сметка не извади исканата от Штутгарт сума. Това рязко стори Нюкасъл, когато в края на прозореца плати близо 90 милиона евро за нападателя и си го взе. Баварският колос се оказа в небрано лозе и се стигна до последните коментари в стил "Гроздето е кисело" на Карл Хайнц Румениге, член на надзорния съвет на немския шампион. Легендата каза, цитирам: "Поздравявам Штутгарт, задето се намери идиот да плати исканата прекомерна сума." При такъв род изявление е интересно как в бъдеще Байерн ще убеждават трансферните си топ мишени, че действително ги цени и иска. Защото всеки играч ще има не едно, а две на ум, как едно му говорят баварците, а съвсем друго правят. Специално Волтемаде сигурно е страшно обиден. Той все пак вкара 17 гола миналия сезон, взе купата на Германия и блестя на европейското за младежи. Всъщност, хегемонът в Бундеслигата това лято понесе неочаквано не един, а два тежки удара на пазара. И то от немски таланти, от тамошни клубове. Първо изпусна Флориан Вирц, а после и Волтемаде, заминали към Англия. Цялото поведение на клуба потвърждава информациите от достоверни източници от кухнята, че в Германия Байерн вече е изгубил статута си на топ дестинация. В този грандиозен клуб вече не крият стремежите си да балансират своите финанси. Но това не е всичко. Скаутската мрежа беше разрушена. Така вече не могат да бъдат привличани дори и по-евтини таланти с потенциала да стигнат върховото ниво в футбола. И само огромната финансова бездна между Мюнхенския колос и останалите в Бундеслигата го държи фаворит за титлата. Ние пък ставаме все по-големи фаворити в областта на предвижданията на мачове. Този уикенд дадохме ново точно предвиждане и за мача на Байерн. Така че след като ни последваш, влез в сайта ни. Актуалните ни анализи и съвети с детайлни обосновки са там. Спорно.